Неограничени полети с Wizz Air за цяла година. Нека да си говорим. И разбира се, преди да продължа с темата на това видео, не забравяйте да си погледнете кода за 10% отстъпка на продуктите на Bearcare долу в описанието на това видео. Малко обща информация, Wizz Air пуснаха оферта в сайта си преди няколко дни или може би една седмица максимум, че предлагат годишен абонемент за 500 евро за неограничено летене с Wizz Air навсякъде, където си поискате. Малко обща информация, Wizz Air пуснаха оферта за годишен абонемент за 500 евро, който ви предлагат да летите неограничено с Wizz Air всякакви полети, докъдето си поискате за една година. Важно е да спомена, че току-що влезнах в сайта на Wizz Air и се оказа, че тази оферта е вече разпродадена, защото са направили само 10 000 свободни места, но ако имате интерес, може да проверявате сайта на Wizz Air редовно, защото би трябвало да я възобновят и да предложат още свободни места за в бъдеще, или поне така са казали. Какво точно включва обаче тази оферта и дали наистина ще ви е толкова от помощ и от полза, нека да видим. Винаги трябва да четете много внимателно общите условия, когато става въпрос за такива оферти, повярвайте ми. Тази оферта, както казах, е за 500 евро и може да летите където си поискате с Wizz Air. Наистина е така. Може да хванете който си искате полет. Дали ще е до близка дестинация, дали ще е до далечна дестинация, няма значение, но може да летите където си поискате и стига да бъде с Wizz Air. Къде е уловката обаче? Нещата, които разбрах, разбира се, в такива нискотарифни авиолинии никога не ви влиза багаж, т.е. означава, че тези 500 евро ви включват билетите, които са само с ръчен багаж, т.е. райничка или чанта 8 кг. Ако искате да купувате допълнителен багаж, което в повечето случаи е така, трябва да си доплатите обикновената цена, която ще бъде за този багаж, която може да варира спрямо дестинация и полет и така нататък. По принцип, от личен опит, когато съм летяла с Wizz Air, багажът допълнително 10 кг куфърче ми е струвало, мисля, че 20-30 евро отгоре на посока, което реално погледнато не е малко. Другата уловка е, че трябва да си закупите билета 72 часа, максимум 72 часа преди датата на полета. Тоест не може да си го купите един месец преди това, не може да си купите една седмица преди това. Трябва да е максимум 3 дена преди полета. Тоест, ако няма как да планирате спонтанни пътувания, може би това няма да е най-добрият вариант за вас. И, примерно, ако не пътувате често по бизнес или ако не си изпуснете полета, примерно, защото все пак знаем, че полети в последния момент могат да бъдат доста скъпи, така че ако планирате много пътувания за една година и се притеснявате, че нещо може да се случи, може въпреки това да си купите този абонамент, просто да го имате като за всеки случай, ако не дай си Боже си изпуснете някой полет. Но да, трябва да ги купите максимум 72 часа преди датата на полета. Другата уловка, която е, че задължително плюс багажа, който трябва да си купите отделно, ако искате такъв, трябва за всеки билет да плащате задължителна сума от 10 евро. В смисъл, тези 10 евро трябва да са платени и толкова ви струва билета в една посока. Тоест, тези 500 евро не ви дават абсолютно безплатни билети, ами просто ви дават едно голямо намаление от всички билети на Wizz Air, така да го кажем. Тоест, имате задължителни 10 евро плюс багажа, който ще си вземете. И в крайна сметка билетът така или иначе не ви е безплатен с тези 500 евро, но имате, да кажем, някакви по-големи намаления. Но ако така или иначе, защото Wizz Air много често пускат всякакви други оферти, намаления спрямо сезона, спрямо месеца, ако сте свободни, нямате някаква определена дестинация, до която искате да пътувате, просто може да следите сайта на Wizz Air за някакви намаления, за евтини билети за дестинации. Има билети по някои пъти по 20-30 евро. Ако не пътувате и толкова често за една година, може би това няма да си заслужава. Но както казах, решението си е ваше, просто да знаете тази информация, следете сайта на Wizz Air. Ако изобщо ги харесвате и искате да летите с тях, ако пуснат пак тази оферта или ако пуснат някакви други оферти, не знам дали знаете, но Wizz Air от много време предлагат и месечни абонементи, които пак са нещо подобно, т.е. плащате един месечен абонемент, получавате някакви полети за този месец. Пак има някакви уловки, тук вече не съм проучила. Ако искате, мога да проуча да ви кажа какви други оферти предлагат. Също мога да направя и за Ryanair, ако искате, защото честно казано Ryanair на мен ми харесват лично малко повече, отколкото Wizz Air. Не знам защо, останала съм по-доволна от тях, лично мой опит. Но да, това е за момента само за този годишен абонемент, който проучих. Кажете какво мислите, бихте ли се възползвали от нещо такова, ако пак го предложат в бъдеще или ви се струва малко прекалено и ненужно.